Да, ами такава беше ситуацията. С нощи и сутринта се събудихме, изглежда успокоена обстановката. Каква обаче е към този час? Отводнено ли е всичко? Директор на столичния инспекторат трябва да е на телефонната ни линия сега. Казваме и добро утро. Добро утро. Здравейте. Добро утро. Какво можем да кажем? Хайде да почнем, ако искате, с транспорта, защото ни се струва, че засяга най-много хора. Или вие ще кажете нещо различно? Каква е ситуацията? Нямаме в столичния инспекторат информация да има проблем с транспорта, но за повече и по-точна информация най-добре е да бъде попитан центъра за градска мобилност, който има най-вероятно повече информация, особено за край градските райони. Там е възможно някъде да има свличане. Сега говорихме преди малко, да, госпожо Георгиева, за това, че наистина дъжда беше много и за много кратко време. Въпросът е дали наистина всичко е било почистено, не е причината в задръстени канавки, шахти и така нататък, това, което виждаме от клиповете, излъчваме в момента. Нека си даваме сметка, че говорим за територия от 1 300 000 декара. За дъждоприемни шахти, които отиват вертикални, които отиват в хоризонталната канализация над 35 000 на брой и вече не знам колко на брой канавки. Винаги е възможно някъде да е имало запушена, но шахтите от години наред се чистят превантивно, оглеждат се, ако не всеки ден, то през няколко дни. Получаваме и сигнали на граждани и по техните сигнали се реагира веднага. Но наистина, пак казвам, възможно е да е имало запушена шахта, но проблема не дойде според мен и колегите. Виждам в Фейсбук, че и гражданите се ориентират на там. Проблема не дойде от това, че канализацията не пое, а от факта, че за кратко време се изля наистина много голямо количество дъжд. Имаше като че ли проблем с хоризонталната канализация. Предстои Софийска вода да каже мнението си, но истината е, че около 40 минути до час канализацията пое. Да, кажете ми, има някои кадри, госпожо Георгиева, от булеварди, които, не знам, планирани са да са по-ниски тези части или там именно има проблем с шахтите. Ето, например, преди малко, докато говорихте, от Драган Цанков на някои места водата направо влиза вътре в автобуса, като мина, на други места се отекла. Същото видяхме на булевард Геме Димитров, има също кадри. Според вас са планирани лошо и по-ниско и се събира или не се оттича? Има неравности по инфраструктурата, има хлътвания. Някъде при толкова много вода, даже две шахти да са една до друга, те просто в момента не могат да поемат. Но основно проблема дойде от ниските места, в това число и метростанциите, подлезите, там вече предстои нещата да бъдат анализирани. Моята мисъл по-скоро е да уверя гражданите, че тази сутрин всичко в София е нормално. Ликвидират се последствията от авариите. В инспектората тази нощ не е имало сигнал, но са работили екипи от най-различни експлоатационни дружества, в това число рано започнаха и подействащите фирми да работят. Все още се работи на Лъвов мост. Имам уверението, че до час ще го пуснат. Може би ще отнеме още час. Ама там затворено ли е на Лъвов мост? Затворено е все още на Лъвов мост. Северният тунел, който е от към район Сердика. Самият тунел. Добре, нещо затворен, друго, което... Подлеза, т.е. надлез Надежда, под него територията има освлечени камъни, чистени са цяла нощ. И на различни други... Тунела, то е малко тунел, че България и улица Пирин. Най-добре е, може би, и шофьорите да го избягват. Там има още от през нощта свлечена земна маса от подгизнала от почва. Възможно е такива неща да има и в край градските райони, затова така или иначе трябва да бъдем внимателни. Земята просто от толкова много дъжд е подгизнала, но ако гражданите забележат какъвто и да е проблем, още веднъж да напомня телефона на инспектората денонощно. 02-987-45, за да може да се реагира веднага и да се забележи и най-малкият проблем, който може да се окаже наложителен да бъде отстранен. Поне ще е плодородно, като гледам. Благодарим ви. Да.
лека работа. Благодарим ви. Може би Софийска вода трябва да търсим, за да отговорят за тези хоризонталните шахти са техен проблем, както стана ясно това, което ми каза Веска Георгиева сега. Доста неочаквано. А пък на мен ми е интересно и кой ще търси сметка на тези сгради, които са обществени. Те са частна собственост. Те са частна собственост, ама там имаш достъп до... Да, имаш достъп до... Точно така. И не само търговска дейност. Собственика на сградата си поема щетата, ако тук протече, който притежава сградата също. Споменай по-рано, там има много инсталации, в смисъл риска от... Има риск за децата, например, аз съм в детски кът, където протича. Това е проблем. Не само, че това е частна сграда, но когато пускаш всякакви хора вътре, отговорните институции трябва да... Ако вземем да затворим един мал хора при наводнение, знаете ли какво ще стане? Ще има пострадали при излизане, при паника. Не мога така. При един дъжд трябва да може една сграда дори да потече малко, да не създава паника, защото аз пък си представям един мал, в който започват да казват напускайте незабавно сградата. Но да се види защо става така. Така че всеки ще трябва по някаква застраховка да си покрива и щетите, което е обикновено основната беда.